задължават ме стриктно при първа възможност да се насоча към 102 стая и да следвам стриктно инструкциите. Един неразделен клас с радостни песни и шики. Какви инструкции трябва да следвам? Застанете пред интерактивната дъска и стартирайте подготвения видеозапис. Здравейте, уважаеми зрители! Днес правим извънредно включване от телевизията на гимназия по строителство и архитектура, графика и дизайн Колефичто. Ще представя обращението на 12 В клас към техния любим класен ръководител, господин Димитър Колев. Господин Колев, благодарим ви, че вярвахте в нас, дори в моментите, когато ние самите се колебахме. Тази подкрепа ни даде увереност да продължим напред. За нас вие бяхте много повече от класен ръководител. Бяхте човек, на когото можехме да разчитаме. Грижата да се отсрещаше във всяка ситуация. Благодарим за търпението, с което ни срещате всеки ден. Той ни помогна да израснем по-спокойни и уверени. Чувството се за хумор превръщате първите дни в по-леки, смехът в часовете ви и ви държи като клас. Не помним усмивката ви и начина, по който ни насърчава. Именно тези жестове ни накараха да вярваме в себе си. От вас разбрахме, че уважението между хората има всяка оценка и това ни научи да оценяваме истинските неща. Дори в най-трудните моменти вие ни съртате над нас. С вашата постоянна вяра ни даваше сила. Показахте ми какво е да си човек, не само ученик. Този пример ще остане част от нас. Съветите ви ще продължават да ни водят дори след като чуем последния учебен звънец. Те ще ни помагат да правим правилните избори. Благодаря ви за времето и усилията, които вложите в нас. Знаете, всичко беше направено с искрена отдаденост. С вас училище се превърна в място за развитие, а не просто задължение. Там израснахме като личности. Житейските уроци, които ни дадохте, бяха също толкова важни, колкото учебния материал. Те ни подготвиха за бъдеще. Научихте ни да изразяваме себе си за страх. Те направи по-смели и по-уверени. Винаги намеряхте начин да внесете вместо промяна. Тези моменти ни сплотиха още повече. На предната ситуация вие бяхте нашата опора. Знаехме, че можем да разчитаме на вас. И вас посвърхнахте и вие разбрани, това създаде среда, в която всеки от нас имаше място. Благодаря ви за справедливостта и принципите, които стоявате. Те ни показаха как трябва да се отнасяме към другите. Вас научихме, че трудностите не са пречка, а част от пътя напред. Това ни помогна да не се отказваме. Оставяйте независима следа в сърцата ни. Тя ще ни напомня за винаги за най-целите училищни години. Вярата в нашите възможности ни направи по-силни. Благодарение на ние и ние повярвахме в себе си. Вашия личен пример ще ни води и за напред, ще се стремим да го следваме достойно. С вас се научихме какво означава истински екип. Заедно преминахме през всичко. Превърнахте класението на цяло. Това усещане за семейство ще носи винаги. Подкрепата ви в трудните моменти ви даваше спокойствие и сигурност. Знаехме, че не сме сами. Научихте ни, че успехът има стойност, когато е споделен. Този урок ще помним дълго. Благодаря за всички от тези малко назначени жести. Те показват колко много ви е грижа. С обич и уважение ще пазим спомена за вас на влизане. Годините с вас ще пазим сърцата си. С откровения, незабравени цяло.
има неща, които не се казват между чин и дъска. Има благодарности, които не се побират в учебник. 5 години бяхме вашия клас, а вие бяхте много повече от наш учител. Знаех, че обичате словото, знаех, че обичате и музиката и знаех, че вярвате, че най-ценните мигове са тези, които са споделени. Затова днес искаме да започнем с една песен. За нас е чест да ви представим талантливата Александра Николова, която ще изпълни една от вашите любими песни. What would I do without your smart mouth?
улици, в които музиката не стига. И тогава идват думите. Думи, които сме носили в себе си години наред. Думи, които сме учили именно от вас. Вие винаги сте ни казвали, че писането е начин човек да заяви себе си, да остави следа. Днес се опитваме да направим точно това. Това, което ще чуете сега, е написано от целият ни клас. Може да не е перфектно, но е истинско. Това е нашият начин да кажем благодаря за всеки миг и за всеки урок. Не само по български, а и по живот. Представяме ви нашето стихотворение. Многото мина, малко остана. За час разделен, време настана. От хлапаците малки, с големи мечти, до абитуренти красиви, с скъпи коли. И един човек верен, който никога не би ни предал, който 5 години, без корист, за нас много е дал. И всичко започва през 2021 година преломна, непознато начало, страница нова, тръпка огромна. Не знаехме нищичко, беше ни страх, но до нас беше един учител, който страха превръщаше в смях. Винаги искрен, приятел и наша опора. Класната стая превръщаше в дом за растеж и отговорност огромна. В точно тази стая пътят ни започна с доза колебание, но поглед устремен. Той научи ни думите да чуваме, да не са просто знак и звук в реда, да търсим смисъл, да разсъждаваме, да виждаме душата на света. И ето и втората година настъпи. 9 клас. Уж малки, но големи тежкари. С различия, трудни характери. В стаите бяха бурни пожари. И ние, незрелите с големи усти, сега искрено се извиняваме за нашите обиди и бели. Отсъствията ни той не прощаваше и все виновни бяхме, че закъснявахме. Но с търпение не научи, не само с думи, че времето е важно и не трябва да се губи. Сред класната стая в шепот и глас се раждаше знание тихо у нас. Страница бяла, със смисъл дълбока, оставаше спомен, следа и посока. Разказваше за Ботев, как върви, готов във всичко на името на свободата. Как стихът му тиша с кръв и пламък и жертва става път към весената. А той, класният наш, със същия плам, беше готов на всичко, за да ни научи. Да носим Словото като чести храм и смисъл смела пътя си да случим. Показа ни, че Словото е вик, когато истината няма глас, че свободата не е просто стих, а избор, ценност и съдба за всеки от нас. С Яворо влязохме в силна градушка, а там природата дори през тънките листи звучи. Всяка сянка, всеки лъч, беда и радост, съпреживяваме ги дори да не личи. И ние сме срещали тиха буря, когато тестът падне, ума ни замъглява, в ръка писалката трепери като струна, защото вече грешките не можем да изтрием с гума. И вече почти големи, 10 клас, палавници с бели неспирни, а учителят любим неуморно повтаря тази мъдрост една. Бъдете смели, не се страхувайте, дори да грешите, не се предавайте. Учете, мечтайте, бъдете добри. Животът обича хора истински, с красиви души. И всяка изречена дума била е урок. Урок, останал във времето със смисъл дълбок. Така неусетно пораснахме, когато на 11 клас прага прекрачихме. Часовете изпълнихме с шум от купища спорове и проблеми, породени от множеството мнения по различните теми. Но въпреки това той не разбираше и вместо да не се кара, пакостите не прикриваше. В трудни моменти с дума спокойна, в радостни дни усмивка достойна. Показа ни как се върви напред с гордост, мисъл и ясен завет. За него по-важно от българския беше само едно – това да ни научи на морал, да бъдем съпричастни и да правим добро. Днес сме на прага на нов живот, с страх, надежди и мечти, но носим неговия урок като компас в идните дни. И ето ни днес, 2 месеца преди големия миг, стоим пред вас с очи просълзени, благодарност дълбока и жажда за миг. И с този тържествен, незабравим финал, искаме с вас да споделим този бал, да бъдете с нас в празничната зала. Ще дойдете с нас на бала!
прочетохме нещо и сега искаме да ви го дадем истински. Моля, отворете този подарък. Всяка дума в това стихотворение е писана от нас, деца, които вие научихте да обичат Словото. Ако някога се усъмните дали трудът ви има смисъл, просто го прочетете отново. Благодаря. Това е втория ни подарък към вас. Картина, която ще заспам, споменът на заедно. Тук сме събрани за винаги. Вашия клас, който порасна пред очите ви. Това е третият подарък към вас. Това не е просто дърво. Това сме ние. Всяка ръка по него е различна, но всички са на едно място, защото вие не събрахте. Бяхте с повод, на който се опирахте. След няколко месеца всеки от нас ще поеме по различен път. Но това дърво ще остане. И където отидем, ще знаем откъде сме тръгнали. От една класна стая, от едно училище и от един човек, който вярва в нас. Подпишете се в самия център на дървото. Там, където е свободно, за да знаем, че където и отидем, винаги ще имаме опора. И че това дърво никога няма да бъде завършено без вас. Днес всички ние носим еднакви тениски, защото сме един отбор. А един отбор не е пълен без своя клас. Затова имаме и за вас. Това става най-любимата ми тениска. Казват, че най-хубавите истории не свършват. Те просто оставят спомени. Нашата история с вас беше точно такава. И преди да затворим тази страница, имаме още нещо. Последно писмо. Радостни песни и шеги, дълго гласеше града, светлия час. И неразделен глас, собствените води и мечти, чернаше Днес ви попитахме дали ще бъдете с нас в най-специалната вечер. След вашето да, празникът продължава. Да, ще бъда в ресторант Орфей, за да споделим момента. Не очаквах, че вие ще ми дадете такъв урок. Дадахте ми го. И нещо друго, казвате, че ще си тръгвате. Никъде няма да ходите, защото ще останете.
Благодаря ви. Време да се прегърнем. Никой каза! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Никой каза! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Това беше урок за мен. Как трябва